Здравейте всички! Отиваме пак на реката с нашото хоби. Ще тестваме един вътрешен завой или вътрешен ъгъл на речното корито, за да видим къде златото се е наслоило. Има по-добра концентрация, за да сме малко по-успешни в хобито. Ето един вътрешен завой. Днеска ще видим къде на вътрешните завои реално се концентрира златото, защото то не е навсякъде, то е само на определени места. Ето така малко за сравнение как върви водата, когато е малко леко по-голяма. Ето. Това е много важно да се види. Ето тук как прескача вортекса. Всичко това нанася злато. Ето ни вече пак на сухо и можем да направим един анализ на ситуацията. Златото се натрупва, реката когато минава и е силна, златото се натрупва ето тук в най-предната част. В случая, а водата тече така, залива всичко и се стига до момент, в който ето къде отиват леките фракции. Накрая това са абсолютни кварцити, неща, в които никога няма да има злато. А в най-предната част остават тежките фракции, които са трудни за преминаване и там се концентрира и златото. Принципно преди започване на пробите или работата е хубаво да се погледне речното корито преди въпросния завой. Целта е да се види инерцията на водата, както и какво е докарала тя. Но нека се възползваме от новите технологии и да погледнем нещата така, както се виждат от малко по-високо. Ето го въпросният остров. Ето след него как седи речното корито. Ето и преди него как седи. Имало е остров преди него, който се стапя. И това е останало от него. Там кой ли не е копал. Може би ще трябва малко надолу да слеземе, за да видим по-добре как седи участък около вътрешния завой. Ще смъкнем с едни 50 метра. Това синьо-черното петно е улейчето. Ето и задната част на вътрешния ъгъл. А ето и срещу положния бряг, който много говори. Вижда се как е изработен около падналото дърво. След падналите дървета концентрацията е съвсем обикновена от една-две златинки на проба, където както дава навсякъде. Ето го и самия ъгъл как седи. От другата страна здраво е работено, защото водата се блъска в брега и промива всичко. Остават само тежки фракции. Пред самия ъгъл виждаме един обработено островче, което намалява постоянно и всичко каквото е имало там е отнесено към вътрешния ъгъл.
и съответно тежките фракции са останали от предната страна на ъгъла. Ето участъците, където е работено. Особено покрай корените на падналото дърво. Самия слой се намира на 10 сантиметра под голямите камъни, които са тук. Те трябва да се почистят. И отдолу самия слой е в горната част и е не повече от толкова. 10 сантиметра. Ето предната част. Виждаме едно петно, което е подготвено. Махнати са голямите камъни, то се личи. Ето, това е петното, едно малко петънце. И като се махнат по-едрите камъни, отдолу се копат 10 см. Тук водата е текла много силно и всичките тежки фракции лицево са останали, а останалите минали и заминали на някъде си натам. И сега ще вземем някакви проби да видим как става, какво става и така. Сега няколко думи за тези инструменти, които понякога биват подценявани. Класификацията на материала ни спечелва време и излишен труд. В случая пясъка и чакъла носят ситни златинки, защото реката е на няколко километра от планината, от която се смъква златото. Най-едрите златни люспи тук достигат 3-4 мм. Хубаво е да се използва сито с око на мрежата около 5 мм. Така материала за промиване ще бъде по-оптимално намален и по-лесен за пресортиране. Ето това е 5 мм сито. А тези са 10 и 12, но тези двете стават за планински местности, където има шанс да се открие много едро злато, докато това нещо, 5 мм, е идеалното нещо за тукашния район с дребни златинки. Между 3 и 5 градуса наклон за ситното злато. Това трябва да е между 3 и 5 градуса.
Ето и финното промиване на улейчето след изчистена една кофа. Ето, че започват да се виждат. Вече се вижда една златинка. Не знам дали... Ето ги. Дребнички, някои малко по-едри. Ето. Това от една кофа човек за 3-4 часа може да хвърли и да пресити 10 такива кофи. Да станат малко по-голямо количество тези люспички, които са много тънки. Успех на всички колеги!